Хванахте перипци с чавката! Видяхте, че идваш на моята система за видеонаблюдение! Де да получавах монета всеки път, когато те заловя? Мислех, че ще бъде нещо повече. Бих могъл да получа десертче, например, както и да е. Проучих всички мои предишни планове и установих защо те на практика винаги се провалят. Да видим дали ще се досетиш какво е общото между тях. Гледай!